Здравейте на всички, добре дошли в нашето видео, в което факт, защо си измахам ръцете, не знам, нямам си идея, просто гледам някакъв филм за екстази и просто сега са се напушили хипер много правят някакъв купон, къщата прилича на гъс. Да, добре дошли в нещо видео, в което няма смисъл това видео, но просто да направя някакво видео, защото видео не мисля, че съм снимал, май не съм снимал от 2 месеца, не знам, ако се лъжа. Нямам си идея, може да е 1 месец, защото просто ви обясня всичко в момента. Имахме матури, аз трябваше да уча за тях, за да мога да изкарам високи оценки, защото искам да завърша добре 4-ти клас, за да може да продължа в 5-ти и да отида след това в Джонатан Асов по някакъв начин, ако успея. Но ако продължа да снимам много видеа, може да ми се провали цялото учение. И това е проблема на всички теми видеа, защото трябва да се обучавам за момента. Трябва да се държа по-добре с учителките, защото се побърках. Днеска почнах да креща на госпожите. Като цяло се държах хипермалумното. След това ме извикаха при нея. След това извикаха баща ми. И такива разправяхме се. Мен не ме беше интересно. Но ходих да си вземам бележки. Ходих да си бием ту. В тези дни просто съм рип. И боли ме гръба, защото се правих жестоката. И надявам се никой да не влезе в стаята ми, защото не искам да снимам това видео за 10-ти път, защото някой влиза. Да, имах преди това да ви кажа, ето моето извинение към вас, че не съм снимал толкова дълго. Също някакво малко дете ми спреше на отворено. Мисля, че е на 5, ако не се лъжа, може да е на 4. То нещо почна ми се заяжда. Някакви такива. Аз си имам гадже. Да, имам си гадже. Не мога да казвам имена, защото така, защото си искам. И никой да не пише в коментарите долу. Така, да, сравнително искам друго нещо да кажа. Той ми каза, че сестра няма гадже. Тя на почти на 18, така че не мисля, че е нормално да няма гадже. Така че надявам се да ви хареса това видео. Ако искате, дайте лайк. Дайте лайк за това, че се ходих да се бия мамто и приличах на Костенурка. Дайте лайк, защото ще има влог с ховерборд. И дайте лайк, защото имах рожден ден. Така че надявам се да ви хареса това видео. Абонирайте за мен, дайте лайк и чао!